Взели сме ги по този начин, чисти, голи дискове и си правим сами дупчиците. Ето ги. Готов единия. Така им правим отзаде. Се нашарват, за да може да се видят къде ще са дупките. И ето са тук дупка, тук. И така. Много добре. Дойде и времето да сложим задните. Ето ги адаптери, дискове, болтове, втулки, които влизат тук, защото фито е по-едро на този диск. И така. Миналия път сложихме. Предните вече са тук, сложени. И сега ще сложим задни, които ето ги как са сега. В стоковия вид. И след малко ще видите вече като сглобиме. Вече новите как са. Така, започвам. Айде. Така, в момента сваляме задните. Ето как са сега, с село ръчната. Какво искаш, Саша?
Остана да сложим и тия. Ето тези неща. Така. Чача ми е трудно малко така. По-натам, сега не ми се занима. Сега не ми се занима. Реших да лепне тия обръчите с фолио, също като тук. Може би ще стане по-хубаво. Сега ще видим. Ето я вече, как е. И с задните дискове. Доста по-окей. Да ви кажа, че според мен е доста по-топ. И искам да ми кажете дали ви хареса по този начин да е обръча. Иначе ето отзад как е. Още легат. Мръсно е тук нещо сме го изцепали. Ето ми как са. Доста по-окей. Вече се вижда, че има реално диск. Защото с онези беше много гадно. А с червената не знам дали повече ме кефи, да ви кажа, че малко си странно май. Скоро ще шкуриме апаратите, той е от тука и задния, и ще са в друг вид. Ще видите скоро. Така че, мисля, че стана много добре. За спа. Ето е тук, сега тук са видите. Ето и отсам. Да сте по-окей. Поне се вижда диск с 20 джанта. Реално поне е виден, че има нещо. Добре, еми, от мен е това. Ще се видим в следващия епизод. Ето и отзаде как е. Генерацийка, всичко 6. Айде, чао. Ето вече как е. Генерацийката. Вибан такова. 76 фи. Ето долу. С гарнетата. 20 кода от тук. Направени. Много добре. Сега ще видим вънка вече как е, като звук. Топ е!